Общо взето, възможностите за закупуване на птичка за домашен любимец са доста. Първото, което трябва да направите, е да обиколите зоомагазините, за да видите какви птици се предлагат в тях. Ако в даден магазин няма такава, каквато искате и собственикът ви предложи да ви достави птицата, смятайте, че ще купите птичка, която не сте видели. Много по-добре е да я видите, да я проучите преди да направите покупката. Използвайте очите и носа си, за да определите дали магазинът е чист. Ако клетките са мръсни или купичките за вода и храна не са почистени, по-добре е да си потърсите друг магазин. Господин Минков, какво трябва да знае един любител на домашните животни, който е решил да си избере птица за вкъщи? Основното, което трябва да се съобрази при избора на птица, е присъствието на малки деца в жилището, площа, с която се разполага, дали е отоплено, има ли възможност да създадат необходимите условия за живот на една птица. Това е в общи линии като решение, нали, да се закупи домашен любимец птичка. Защо именно малки деца? Има какво влияние могат да окажат върху едно дете присъствието на птици вкъщи? Има много алергии, които получават по принцип малките деца и не само малките, от алергии към пуха и към бактериите, които отделят птиците при летежа си, при размахването на крилата. Това е, нали, което е най-така... Трябва да се съблюдава просто при избора на птица. Когато дойдат зоомагазина на хората, които си избират птици, какво трябва да направят? Как трябва да постъпват, наблюдавайки, избирайки птицата, да питат ли консултантите за съвети? По принцип, при избора на една птичка, основното, което е, трябва да се гледа как се държи самата птица, да се наблюдава известно време, трябва да се обърне внимание на перата, да не е на кокошинено птичето, също трябва да се погледне човката, да няма гъбични заболявания, налепи по нея. И другото, което е да е чисто, да са чисти перата около аналното отверстие, нали, на птичката, което е под опашните пера. Всички тези признаци са си признаци за стомашно-чревни болести и други неприятности, нали, които не трябва да се избира просто такава птичка, която е с тези видими признаци. Какво трябва да знаят нашите зрители, които са решили вече да се изберат птичка, за храната, с която трябва да поддържат живота на птичката? Значи храната, тя е специализирана в зоомагазините, се продава, сортиране с необходимите семена, които са обработени, има витамини, обогатена, просто е облегчено максимално отглеждането от гледна точка на храната на птичките. Има ли разлика, например, за папагали и за канарчета? Различна ли е храната? Различна е, да. В общи линии при канарите основната смеска е канарено семе, лудопросо, по-дребни житни култури. При папагалите съответно по-едри, като основната храна е просо на всички птички. А трябва ли да се дават витамини и други подхранващи вещества от време на време? Да, в храната трябва да присъства. По принцип фирмите, които предлагат пакетираните храни, са предвидели това нещо. Има обогатени са храните на витамини. Има допълнително витамини, които е добре и е необходимо да се слагат при... Основно при линеенето на папагалчетата, което е пролет и есен, трябва да се подсилват с сепи на кос, с креда. Но това са неща, които трябва да присъстват постоянно в клетката и в дома на птичката.
Вкъщи има ли някаква особеност, например, при съжителството на птичките с други животни, да речем, с гризачи, било кучета или котки, или лечуги, или екзотични животни? Хората отглеждат различни животни вкъщи. Няма нищо, което да е доказано. Един вид, няма причина да не се гледат заедно. Единствено е вече, че птичката е най-незащитена в клетката и при присъствието на котки, кучета има опасност, но аз си рискове на клиентите. А може ли така да се социализира една птичка и да се пуска от клетката вкъщи, да лети свободно, да се научи да се прибира в клетката или пък ако е папагал да се научи да говори? Значи почти винаги това се случва. Всички клиенти, всички притежатели на домашни любимци птички ги научават да си летат свободно в било в апартамент, в стая, къща. Този процес е по-бавен, трябва първо да се научи, да се свикне с птичето, да ви опознае, след което то се излиза свободно, прибира се в къщичката си за хранение. При научаването да говорят, значи папагалите има с по-висок интелект папагали и с по-нисък съответно. Значи всички папагалчета могат да се научат да говорят. Могат да се научат да казват различни думи, както има много, нали, такива случаи. Дори обикновеното вълнисто папагалче, много случаи има, в които се е научавало, нали, да казва думи. Значи това е процес вече. Трябва да се вземе литература. Дълго е обучението, но не е невъзможно. С всяка птица може да се получи. А защо препоръчвате и вие и продавате повече птици, които са разсъдени при нормални, обикновени тукашни условия, а не които са внесени отвън като жако, например, или други папагали от джунглата? Ами при папагали, които са внос, значи те са, имат изграден имунитет към повечето бактерии, които са в природата. Имат много паразити, които в природата птиците са изградили имунитет, докато птиците развърнени при домашни условия, както са повечето, които се предлагат в магазините, нямат възможност да се преборят с тези зарази и съответно загиват. По тая причина, нали, основното, което е да бъдат взети птиците от развъдник, който е с добро име, така да се каже. А какво трябва да направят, как да постъпят тези собственици на домашни птички при промяна на поведението на птиците, когато ги забележат, че се уморлушат или на кокошинята? Ами веднага трябва да се обърнат към ветеринарен лекар или специалист, или в всеки зоомагазин могат да им окажат някакво съдействие, някакви насоки за лечението. Но при всички положения трябва да се вземат много бързи мерки, защото болестите в общи линии при папагалчета, повечето, които са стомашно-чревните, протичат много бързо и края е фатален. Всяка птица, която е преминала успешно през един внимателен оглед, най-вероятно е здрав индивид и купуването ѝ е добра сделка. Не е неразумно, ако тя бъде прегледана и от добър ветеринарен лекар, дори да изглежда напълно здрава. Помолете доктора да изследва изпражненията и за наличието на паразити и да преслуша сърцето ѝ. Ако няма причина да се взима кръвна проба, като собственик на птицата трябва да избегнете тази процедура, за да предпазите домашния си любимец от излишен стрес. Пренасяйте птицата в затворена кутия или покрит кафес. Това ще я предпази от теченията и ще я възпре да не подскача насам натам, което крие опасност от наранявания. Не бива да пренасяте птицата, ако вали дъжд или сняг. Ако го направите, сериозно можете да застрашите здравето ѝ.